Целта на инициативата е да се повиши избирателната активност сред младите хора. Зад нея застават граждански активни младежи, които отправят предизвикателство към всички имащи право да гласуват. Основното и най-важно нещо е, че когато сме с кофа на главата, всъщност наистина игнорираме проблема. Преди може би 2-3 месеца се събрахме група от хора, предприемачи предимно от IT сектора и направихме тази организация Волт по 2. Всъщност кофата е само една част от кампанията ни. Велизар Величков и Борислав Михайлов успяват да измислят предизвикателство, което да бъде едновременно забавно, но и да представи сериозна кауза. Целта им е да удвоят избирателната активност. Не всеки разбира добре как работи избирателната система. Това, че ти не си дал гласа, не означава, че има празно място в парламента. Означава, че някой друг ще седи там, който не си го избрал ти. Според Велизар Величков, начинът да убедиш младите да гласуват е чрез провокации и въпроси. Много е трудно да убедиш човек на 20, че от него зависи нещо. Ако имаме 40% избирателна активност, която е доста ниска, един глас се равнява на 2,5. Аз давайки своя вод, давам и за други хора, защото в крайна сметка аз избирам вместо тях. 2,5. И т.е. платения вод е 2,5 пъти по-силен. Кампанията продължава да бъде активна в социалните мрежи до изборите. Зад нея застават и известни имена като Йордан Йовчев, Петър Стойчев и Димитър Рачков. За новините ОНР е Елеонора Дъбова.